Калина избрала да изплете и подари точно това произведение, защото розата е символ на България. Моделът е известен като бялата магия, защото се изработва от бял памучен конец. И магия, защото наистина е магия. Всеки, който вижда как се работи, изпитва огромно въодушевление, огромно желание и удовлетворение от това, което вижда. Самата техника е много атрактивна. Карловката споделя, че да посети музея в Брюж, за да обмени опити и да се запознае с майсторките на прочутата брюкселска дантела, е било нейна мечта от момента, в който се е запознала с красивото плетиво. Никой там не беше чул. Нито за Каловер и за България ще се работи по този начин. Те останаха много изненадани, много им хареса това, което показах. Преди 30 години, когато е работила за Карловски вестник, Галина се среща с една от най-добрите в занаята. Отидох да напиша един очерк за една от майсторките, Пенка Опева се казва. Отидох да разговарям с нея. Тя ми извади един куфар с такива дантели и аз просто, това както казват, любов от пръв поглед. Аз, още връщайки се в редакцията, казах, че това е точно за мене. От тогава дантелата става хоби за Галина и начин да подпомага семейния бюджет. Всяка година в началото на юни месец тя изнася от дома си цилиндъра и сувалките, за да плете пред очите на хиляди туристи от цял свят, които посещават стария Несебър. Оттам просто разбрах, че този занаят, най-хубавото нещо, което аз правя за себе си, е това, което разказвам за България, за тази дантела, за нашите модели. Най-големите ценители на българския занаят са руснаците, които за разлика от България имат държавна политика. И институти има, висши, в които обучават хора на този занаят и начина, по който те да преподават. Майсторката вярва, че занаята и има бъдеще в България, тъй като самата тя вече е научила жените и момичета от фамилията да плетат дантела. Не е на бок, обаче остава това, че не среща необходимата подкрепа в родния град, за да започне да обучава деца, а иска да го прави съвсем безплатно. Имаме проблеми малко, не можем да се уточним с ръководството на Бухаловия хан как да стане това нещо, защото ние сме казали безплатно ще учим децата от нашия район. Но занаята идва малко по-скъп, защото трябва да се осигурят сувалки, с които се работи, най-малко по 20 на човек. Едно от последните предизвикателства пред майсторката е поръчка от клиент да изплете рамка за Кадилак от 1967.